И здравейте на всички, аз съм Bumblebee и днес ще ви покажа как да си направите този Double Piston Extender. Като за начало, нека да видим как работи. Сега ще ви покажа как да си го направите. Първото нещо, което е хубаво да кажа, е, че само го измислих. Отнеми малко време, но беше самостоятелно измисленето. Възможно най-компактен е, поне според мен. Слагате си два пистона, сочещи нагоре. И ето тук, всъщност ето тук един левър. После Redstone Torch, Redstone Dust, репитър на 3 тика. Тук имаше и друга комбинация, обаче това е най-бързото, което намерих. Репитър на 3 тика, репитър на 1 и от тук го свързваме отгоре. Насам. Ето така, репитър на 2 тика, блокче, Redstone Dust и Redstone Torch. И това е вашия Double Piston Extender. Благодаря за гледането, абонирайте се за мен в YouTube и чао!